Здравейте, аз съм Владимир от сайта Психотерапия онлайн за теб. Днес ще ви представя няколко акцента по темата как да намалим когнитивния дисонанс. Идеята за когнитивния дисонанс е изследвана за първ път от Леон Фестингер, който се фокусира върху това как ние се опитваме да постигнем вътрешна съгласуваност. Той предполага, че хората имат вътрешна нужда да бъдат сигурни, че техните действия и техните убеждения са съгласувани. Ето един пример за когнитивен дисонанс. Ако 30-годишната Линда вярва, че е независима жена, но все още живее с родителите си, тя ще изпитва голямо напрежение. В отговор, мозъкът ще се опита да оправдае или да отрече, или да промени нейното отношение и убеждение, за да намали напрежението. Ето начините, по които това може да се случи. Моите родители няма да ми позволят да напусна дома. Те имат нужда от мен. Как мога да оцелея, ако живея сама? Чувствам се комфортно да живея с родителите ми. Обичам моите родители и искам да прекарвам повече време с тях. Аз помагам в плащането на сметките. Дори първоначално Линда да не е била съгласна с тези твърдения, нейният ум оправдава настоящата ситуация, за да намали дисхармонията, която изпитва тя. Фестингер дефинира 3 начина да се намали дисхармонията в ума. Като се промени ценността или важността на противоречащото убеждение, като се определи ново убеждение, което ще подкрепи даденото действие, като се промени цялостно действието. Нека да използваме един пример с пастора Лоран, за да изследваме тези 3 начина. Убеждението на пастора е: търся жена, която знае да цени парите. Действието му е: излиза на срещи с жена, която е прахосница. И така, какво може да направи Лоран? Може да използва всеки от 3 начина, за да намали дисонанса си. Първият начин е да промени ценността или важността на противоречащото убеждение. Вариантите са: няма значение дали е материалистка, честно казано, тя може да обича луксозните неща, но е забавна и красива. Вторият начин е да определи ново убеждение, което ще подкрепи даденото действие. Ако тя прекарва повече време с мен, може да научи кои ценности са важни за мен. Правилното боравене с парите може да се научи. Ако посветя повече време за да споделя моите принципи с нея, тя може да се промени. И третият начин е да промени цялостно действието си. Приключих с нея, не искам да бъда с жена, която живее по начин, който надхвърля възможностите й. Цялата статия може да прочетете на адреса, който виждате на екрана. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви приятен ден.